България има нужда от повече жени политически лидери, защото българското общество заслужава по-добри, по-прагматични, по-работещи решения на проблемите, които има. България има нужда от политици, които не влизат в политическия дебат заради самата битка, а за да намират работещи решения. Жените сме именно такива. Ние сме прагматични, креативни, слушаме с грижа и с симпатия, търсим решения на проблемите, които имаме, които работят сега и които, разбира се, са с грижа за бъдещето. Именно за това България има нужда от повече жени лидери в политиката. България има нужда от повече жени политически лидери, защото това не просто е по-справедливо, а защото е въпрос на устойчивост, ефективност и истинска демокрация. Твърде дълго политиката в България звучеше едностранчиво, а жените носят глас, който не бива да се пренебрегва. Те предлагат нови гледни точки и балансирани решения, които допълват политиката и я променят в дълбочина. Бидейки пълноценна част от управлението, се раждат политики, които работят за всички. За децата, за възрастните, за бизнеса, за общностите. Вярвам, че бъдещето на България зависи от това да дадем равен шанс на всяка компетентна, амбициозна и отговорна жена да бъде двигател на промяната, която иска да види. Ето защо с удоволствие се включвам в тази кампания. Нека заедно работим за държава, в която политиката не познава пол, а познава талант. Време е и вярвам, че България е готова за това. България има нужда от повече жени политически лидери, защото е доказано, че когато жените участват в взимането на решения, обществата са по-мирни, по-справедливи и по-богати. Датите на Организацията на Обединените нации показват, че мирните споразумения, договорени с участието на жени, са с 35% по-устойчиви. Страните с повече жени в парламента инвестират повече в образование и здравеопазване. Като политик не мога да приема, че ще оставим половината от потенциала на България неизползван. Нужни са ни жените с техният прагматизъм, състрадание и твърдост, за да направим страната по-добро място за всички ни. България има нужда от повече жени политически лидери, защото равнопоставеността започва там, където решенията се вземат. Само жена знае от първо лице какво е да раждаш, да отглеждаш, да се бориш, да оцеляваш и пак да бъдеш пренебрегната.